И още теми от деня. Продавали се свободно райски газ в Благоевград, проверяваха РЗИ, полицията и агенцията по храните. Въпреки многобройните сигнали нарушения, така и не бяха констатирани. Наша проверка обаче показа колко е лесно непълнолетно лице да си купи балон с райски газ в нощно заведение в Благоевград и то само срещу 5 лева. Намираме се в едно от най-посещаваните нощни заведения в Благоевград. Часът е 3 след полунощ. Успяваме да си купим балон с забранения райски газ срещу 5 лева. 16-годишните момчета до нас също. Да, те знаят какво може да причини райския газ. Може да води до омайване, до загубване на равновесие, повръщане, сърцебиене, стига се до припадъци. Но въпреки това, използват. Въпреки засилените проверки през лятото, специалистите признават, че е почти невъзможно да се установи и да се докаже продажбата и употребата на райски газ в дискотеките. Аз там не разполагам с такъв инструмент за проверка. Мога да констатирам само ако на момента хвана, да речеме, че човек пуши и да каже той пуши. Или че той е употребил това, но как да докаже, че вътре в балона има такова нещо. Тоест, необходима си е лаборатория, необходими са тестове, нещо с което да се докаже на момента. Контролът се извършва само в производствените предприятия, в които се използва този диазотен оксид, т.е. райския газ, и в заведенията за обществено хранене. Собственици на нощни заведения не само, че нарушават закона, но и трупат солидна печалба, върху която не плащат данъци. Това е едно вещество, към което се обръщат най-вече младите хора, защото се налага като мода, че е модерно да се употребява и единственото полезно нещо от него в този му вид на употреба е печалба от тези, които разпространяват. Винаги има някой, който се използва. Нали, тези възможности за това да продаде, дори говоря за нелегална вече продажба. Но най-лошото е, че в цялата тази история потърпевши са децата ни. От влизане в сила на забраната за продажбата на райски газ, в Благоевградска област са губени само 2 юридически лица. Нарушения при физически лица така и не са доказани.